Искам да покажа нещо на всички начинаещи градинари и такива любители, които не са много наясно с използването на видовете в съответните региони. За Варненския регион всички всъщност евонимусите, които са различни видове, различни форми, независимо дали са зелени или с жълта периферия на листата, не са подходящи. Това го запомнете. Не използвайте евонимуси в региона на Варна. Те боледуват много и в още ранна възраст отделните екземпляри стават недекоративни, не изглеждат добре и не се развиват добре в региона на Варна. За да не става така, че да се подменят видовете още в началните етапи, след като са засадени с други, по-добре не използвайте евонимус в региона на Варна. Това е от мен.